Едно, старт. Здравейте, приятели, аз съм Емил и днес ще ви покажа моите скинове, които ги направих. Така, ето го първия, това е печката. Изчакайте, че използвах от тебе. Слагате просто това и вижте, няма нищо в момента. И после, когато е запалена, когато се запали, това се получава. Но само когато е запалена. После другия скин, камък от Ада, ако виждате ето тук долу, дед ви пише. Така, това е камъка от Ада, аз си го направих сам с... Изчакайте... С ето тази програма, дет съм я пуснал в момента, гимпа. Тук са ми отгоре скиновете, показвам ви ги кои са. Ето това е диамантен меч. Изчакайте... Ето го диамантен меч, сам си го направих. Беше лесно. Диамантената кирка, да, и тя съм си направих, и нея съм си направих. Диамантената броня. Също и моя скин, изчакайте сега. Ето го моя скин, също него сам си го направих. И гледам като някакъв изрод, знам. Така, изчакайте сега си сложа бронята, така, също и вратата, да. Това е най-странното, че нещо не се получи. Що не се получи, бе? Не съм изпробвал. Тя не се получава. Да. И също да ви подчертая на какво нещо съм такова. Ето го това нещо. Затова съм пуснал чудовищата. Вижте го клипъра, как го направих. Ами гръмнеш. Не успя. Нищо. Сега ще го предизвикам да ме гръмне. Ето. Изчакайте само да го оправя това. То после ще израсне трева спокойно. На мен няма много ми пука. Това ми е сървъра само за клипчета. Така, тук само изпробвам понякога клипчетата, да. Изчакайте, да, и съндъка. Вижте съндъка. Отваря се, това е обикновен съндък. Просто го направих през Paint и нещо не ми се получи. Преди направих и през Paint скина на моя човек и не се получа, специално гимпа, ето тази програма, т.е. ето тук отдолу дете. Тя е специална за тази работа, иначе няма да успеете. Можете каквото си правите. Вижте TNT-то, да подчертая и TNT-то. Ето слагам TNT, аз както ви казвам, сам си го направих. Секунда, така. Да, както виждате, само отгоре не съм, ако виждате да е само, изчакайте, така. Както виждате, само отгоре не съм, чакайте само още едно. Както виждате, само отгоре не съм сложил скин, защото забравих отгоре. Отстрани и отдолу съм слагал скинове. Така и да, общо взето това. Чакайте. Така до това вратата. Чакайте. Само на видеото това какво е. Така, изчакайте само на видео. Да, това е за печката, извинете. Добре, аз за сега вече затварям. Довиждане на всички.